Нов ще бъде носителят на FA Cup през този сезон, защото тимът триумфирал през миналата кампания. Манчестър Юнайтед е аут от надпреварата след пропуските на Виктор Линделов и Джошуа Зиркзе в последните две изпълнения от бялата точка на червените дяволи. Фулъм безупречен при всяко от четирите си изпълнения. Фулъм продължава към четвъртфиналите. Огромно разочарование за Манчестър Юнайтед след всички усилия, които домакините положиха. Дали бяха достатъчни те? Затова тук в студиото ще си говорим с Тони Стоичков. За съжаление имаме едни 15 на минути, в които трябва да преминем през най-интересното тук. Това, което се случи и на Сейнт Джеймсис парк. Много са трудни тези студия, когато имаш да кажеш толкова много неща, имаш толкова малко време. Затова, ако искаш да започнем от най-важното, в крайна сметка, гледайки крайния изход на двубоя, заслужено ли беше, до каква степен? Върна ли си съдбата на Фулъм за тези две поражения в първенството с по 0-1? Вероятно да, и честно казвам, с оглед развоя на двубоя, който и да беше спечелил на дуспите, щеше да е заслужено, защото мисля, че станахме свидетели на изключително равностоен двубой. В продълженията и двата тима имаха възможност да не се стига до дуспи, да решат нещата още тогава. Така, добрите намеси на двамата вратари, както и малко липса на по-добра прецизност спомогна това да не се случи, но какво да ти кажа,